Стояне скочи чисто гол в басейна. Мръсен нудист. Хора. Ексхибиционист мръсен. Аз се радвам, че пише моите името. Я да видим. Мартина. По принцип, дали обичате да сте голи, да ходите на нудистки плажове? Със сигурност не съм предполагал, че ще скачам гол в басейн по национална телевизия, Той сам но си го написал този израз. предизвикателството си е предизвикателство. Ти си глупак. Ужас, ужасен, гаден, мръсен чудовище. Ненормално, какво трябваш да кажеш? Чикименто, кукуруко, кукумицин такъв. Огромен! Огромен! Да, огромен е. Огромен му е газа. Не очаквах, че ще го направиш, браво! Ужас. Кукуриго. Ох, ела да те закрия сега, моля ти се. Как си? Добре ли се чувстваш?